Като казахте за еврото, ще плащаме. Ще плащаме дълговете на дебелите котки в евро. Второ, по отношение на децата. Ама те, господин Василев, като ви слушам, ама те децата на Великобритания, които излезнаха от Европейския съюз даже, те са много нещастни. А децата на Швеция и Дания направо са потънали в мъка. А кралските семейства реват по цял ден, понеже не са в еврото. А Полша, Чехия, Унгария и Румъния, те пак, ако ви чуят, че са застрелят. Така че ви желая един приятен ден. Излезте, взимете си един студен душ и се върнете на терена да дискутираме. Чаках господин Любенов, кога в това предаване господин Гечев ще изброи до 6. Той изброи поименно географски подредено всичките 6 държави, които са извън еврозоната. Така. Сега ще ме изчакате да дори до 20. Да. Значи тези държави, които са извън еврозоната, пред цялото им уважение, те са готини държави, но са малки. Те са 15% от БВП на Европейския съюз. Ма са по-богати. Не са по-богати. Швеция и Дания са по-богати. И Румъния по-богати. Тя е по-богата. Да. Не, Швеция и Дания са по-богати от Германия и Франция. от БВП на Европа, заедно начало с Германия и Франция, са в еврозоната. Само Германия и само Франция по-отделно са по-големи по БВП от всички държави, които са за еврозоната. Да. Чудя се дали ще споменете Хърватия. Искате ли да говорим за Хърватия или не искате? Не, искам едно изречение, понеже сте толерантен. Ние сме стари приятели с вас. Повечето страни са членове 20. Проблема е, че последните 10 години тия големи членове на еврозоната затънаха в дългове и дефицити. И за това Швеция и Дания, които имат по-голям брутен вътрешен продукт на човек от населението с 20-30%. Вижте ги, с Германия и Франция. Те са имали преди това по-голям. Вие сега искате да влезем да плащаме дълговете на Франция и Германия. Няма да плащаме, уважаеми зрители, никакви пише дългове. Няма да плащаме никакви дългове. Престанете, плащаме като попове. Плащаме дълговете. И аз не искам моите деца и внуци да плащат дълговете на дебелите котки, които, между прочим, да завърша с това.